Отидох в Англия и там, понеже има много, нали, етеизма, т.е. не вярваш в нищо. И реално погледнато аз на училище научиха, нали, религията я гледаха като митология, а не като нещо, което... Нещо живо. Нещо живо, да, разбираш. И това е в училищата на Англия и много от тях са етеисти, учителите. И те учат, нали, глупости, нали, религията и той са глупости. И аз покрай тях, нали, бях се ядосал много, защото баба ми не го заслужава да има, нали, това тежко заболяване и се бях ядосал. И спрях да не вярвам. И понеже, нали, като съм в друга държава, естествено, нали, има расизъм голям. Относно, нали, другите от други държави и такива. И ми стана много гадно. Бях 2-3 години, бях се затворил себе си, нали, не знам. Не ми беше хубаво такова. И помня, почвам колежа, защото в Англия на 16 години почваш колеж и след това 2 години там и университет. Почвам колежа и виждам, нали, ти християнин ли си? Може да кажеш, нали, че не искаш да отговаряш, но аз викам християнин. И тогава не знам нещо като че ли ми се отключи и отидох да ходя на... Те имат чаплинси, там говорят, нали, за Bible study. Не знам дали как се казва тук. Имате Bible study. И оттам лека по лека и почвах да се радвам на живота отново. Аре, добре дошъл. Май, днес кафите е бомбичка. Аз трябваше да такова, защото не го нося. Калян. Никой е приятно. Не, това е Майко, доктор това Мартин. са Док Мартин си ли, бе? Ти за тези специални Док Мартин си ли ми говориш, бе? Майко! Виж, това е снимка от неговото кръщане на Георги. И кръщава го моя баща. Баба ми, знаеш какво вика? Какво? Твоя баща бил най-хубавия поп в Русе. Той вика, и аз викам, пък майка му най-хубавата жена в Русе. Не, между другото, баща му и майка му, на него баща му и майка му са много силно комбо. На Георги баща му и майка му. Интересното е, че ти също си от, даже може би не християнско семейство. Даже аз съм от нехристиянско семейство, в което даже винаги се въртял интереса към окултните и към езическите практики. Самият ми баща е, нали, йога инструктор и преподавател по философия, води лекции и така нататък. И при мен винаги е бил много странен пътят към вярата и всъщност, ако трябва да си призная, реално дори не знам как стана. Общо взето, като че ли винаги съм бил в църквата и никога не съм го знал. Винаги съм знал, че нещо липсва, че нещо не е наред. И винаги съм слушал, като се говори за църквата така и за Христос, като говорят, нали, техните, нали, езически работи. Винаги толкова ме смущава отвътре, без изобщо да знам какво е. Подминавал съм храма като малък и аз в Свети Георги до НДК. Единственият човек, може, който някога нещо е говорил за вярата при мен е било учителката ми по религия, но ние сме отсветявали някакви икони, за мен е напълно необяснимо. И един ден просто се престраших да вляза в храма и като попаднах на... Даже вече не си спомням дали изобщо попаднах на службата, но аз знаех, че това е което съм нямал през цялото време. И както, нали, пише светия евангелист Йоан, истината ще ви направи свободни. Ами, може би като станах сама в Италия и в 11 клас бях отишла на обмен и търсиш истинските ти родители там. Може би от любов. Много хора са влезли от някакъв вид страдания и са намерили вярата като спасение. В този момент и на тях в принцип им е по-лесно, така съм забелязала. Защото имат много силно повикване. Моята среща с църквата беше по-скоро търсене на място, което някъде тази любов, която имах към света, не се губеше. И обаче си сменил прическата. Не съм я сменил, просто за една седмица пробвам нещо различно. Аз си гледал там на Витушка как ги интервюрат. Не.
Коя е столицата на Уругвай? Особени младежите в църквата. Да. Ама ние се разбрахме, че този За мен вярата е духовното сетиво, всъщност, през което ти виждаш Бога, както очите са, за да виждаш, нали, материалния свят, така вярата е сетивото, през което ти се среща с Бога. И за мен вярата е лична среща, от една страна, и от друга страна е тази лична среща с Бога, тези взаимоотношения формират взаимоотношенията с света и твоята всъщност позиция в света, как се отнасяш към ближните си, към делата си, към всичко ежедневно, което така те вълнува и те занимава. Преди да повярвам, водих тотално различен живот. В момента, в който повярвах, всъщност някакси това ме събуди абсолютно всяко усещане за това, кое е правилно, кое е грешно, за това някакси, когато човек живее в света, сетивата му се притъпяват и ти вършиш много неща, които всъщност ти вредят духовно, телесно, по всякакъв различен начин. И ти свикваш да живееш всъщност в тази тиня. И изведнъж, когато в тъмнина и когато всъщност те освети, ти разбираш колко си кален и си, нали, Бог те освети, разбираш колко си кален, колко си затънал по някакъв начин. То според мен всеки от нас достига до един етап в живота си, който се пита, че защо си тук? И то като цяло това беше, почна да търся, да се занимавам после с психология, да изучавам човешкото поведение. От това, че винаги пак липсва пак тази частица, дори да научиш всичко, дето е къде е същината на човешкото съществуване общо взето. За какво си тук при това? И по изучаване на други религии, така да се каже, и търсене отговори, винаги се вижда, нали, човешката същина. Няма го, как да кажа, дето се говори за смисъл на човешкия живот, за самото съществуване на човека да се дава. Докато другото се вижда човешкото естество в писаното, че между човешката емоция, която според мен е вложена в писателя, който е писал. И то оттам буквално търсене, четене на доста неща, интересуване. Общо взето това, че искаш да стигнеш до самата истина, според мен Бог се открива, нали, на човек и завърта нещата така, че да стигнеш до него. Но това е според мен Божия милост, трябва да честно. Каква приложимост има в ежедневния живот? Това между в отношенията ти с близките? Според мен първото нещо, което научих, е да прощавам. Мен беше наистина трудно да прощавам. Аз с майка ми като цяло не говорех 7-8 години. Да оттам първо тръгнах и от психологията. Това е. Така плавна демонстрация. Чистичка. Да, плавна демонстрация. Вижте ми се как се прави. Рамото ще иде малко. Трябва да иде от кръста. Ставаш така и първо прави. Как беше? Аз почвам, бе. Това беше така. Живия опит от тази вяра е точно това да видиш как от един доста порочен начин на живот и умопомрачено състояние малко по малко и той те изкарва, той те спасява и просто започва да те води по съвсем различен път. Не, че нямаш същите страсти и желания, които за съжаление, нали, до края на живота си най-вероятно ще бориш, но той променя начинът и на мислене и ти дава нови очи и ново сърце и ти малко или много ги не искаш да правиш вече тия неща. И да,
хората, които са ме познавали преди църквата и сега това е все едно някой стар човек е умрял, буквално. Нали, вехтия човек в тебе умира. И това е ежедневно, всеки ден ти го убиваш и се опитваш да се превърнеш в дом на Светия Дух. Действително, което те изтегля от тъмнината, от тази бездна, понеже при мен също, ако някой може да ме сравни преди и след църквата, ще кажа, че това не съм аз, че съм коренно различен човек със съвсем различен нрав, съвсем различно поведение, мислене. И аз лично за себе си мога да смея да твърдя, че бях отвратителен преди това. При мен, примерно, беше, че гневът не можех много да контролирам. Съобщо нямах търпение, не бях смирен, пък ето това беше спасението за мен. И ако не бях започнал да вярвам, да вярвам усилено, с желание, с трепет, да почна да ходя на служби, на литургии, да се обвържа с Христа, то нямаше да съм това, което съм днес. Сигурно много изостанал ще да бъда. Нали, имала период, в който съм се отзъпвал малко повече на църквата. Нали. Не съм ходил толкова често, особено като завърших училище. И после се върнеш, обаче през този период, в който не си бил, усещаш някаква липса. Тоест нещо те чувърка, нещо... чувстваш, че липса ти нещо, не знаеш какво е. Бориш го с всичко, ходиш нагоре-надолу, идеш с приятели, мъчиш го с ядене, ако искаш дори... Не става. Нали. И когато се върнеш, примерно още на първата служба, на първата литургия, това усещане изчезва. Тази липса, тази дупка, която имаш. Вярата за мен е всичко. Най-вече надежда. Надеждата към Христос най-вече. Защото каквото и да правиме, каквито и лоши дела да правиме, скверни, неблагочестиви, Той въпреки това ни обича. Както казал свети Атанасий Александрийски, Бог дойде на земята, за да стане човек, за да може човека да стане Бог. Баща ми от хората, дето много му е жал за другите хора. Просто събира всякакви гушари, бездомни хора, помага им постоянно. Да, у нас може да това може да правим. Аз събуждам с един мой приятели, бяха поканени в нас. И нали, един ми отваря прозореца и вика: "Вие с тия хора във вас." И аз викам: "Не знам, чакай да погледна." Отварям и аз завестно да видя. И той всеки си роби в нас, в Доре, какво си намери и си има, разбираш. И аз викам, и той вика, и аз викам: "Това са да не е някакъв битак тук нещо, да не продават." И аз викам: "Не." И после ги питам баща ми, той вика: "Това са някакви тук хора, вика, трябват някакви работи, ще се изберат." Днес отивам сутринта, някакъв друг човек върви с една количка, викам: "Какъв е този човек?" Той вика: "Не, вика един бездомник, вика, намери го, вика, живее до гробищата, вика, е там, вика, реших да му дам работа, вика, и помолим, вика, може би къща ще му строя." Викам: "Чакай малко." Според мен християнина и особено младежа християнин може да спази някакъв здравословен баланс в това да има общение и близост с Бога, да има връзка с Бога и да не живее като аутсайдер. Даже мисля, че до някъде в времето, в което живеем, християнина е до някъде длъжен да отиде и да разкаже на своите приятели, които са било то, които се занимават с пиянски истории, с дискотеки и някакви други пороци. Но мисля, че даже сме призвани да им благовестим за Христос, за истината, за истинския път. За мен вярата трябва да бъде, да няма разлика от това, което е живота на хората. Знам, че звучи много тежко това, но поне трябва да се опитваме да вървим в тази посока. Смисъл да я живеем наистина. Може би да намериш смисъл за по-малките проблеми, нали,
битовите, не толкова важните, е лесно. Но в края на краищата, когато задаваш още и още въпроси, стигаш до някакви по-основни, по-големи въпроси, на които вече да намериш някакъв отговор става много, много трудно, ако не е невъзможно. И вярата е нещо, което дава отговор, дава надежда, дава смисъл. Какви са ти впечатленията? Това е нещо, може би, ново, необичайно. Да, определено е необичайно, тъй като аз по принцип ходя на друг тип църква, протестантски вярващ съм. Трябва ми малко време да осмисля какво видях, какво чух. Не мога да изкарам толкова бързо някакво заключение. Самото събрание е изпълнено с мир. Хората идват с желание, няма никаква фалшива емоция или че някой идва просто, защото трябва да бъде тук. Аз също съм израснал в протестантска църква. Както и аз, брат ми работи. Аз до преди година и половина също бях. Открих спокойствие и уважение. Мисъл, уважение към хората, смирение и стремеж към промяна. Мисъл, промяна, в който променяш себе си, а не се опитваш да промениш света, за да ти е удобен на теб. Вярата е нищо бавно, което се случва с години, не за една седмица, за 2 седмици. И на човека не му е подходящо, не му е удобно да бъде вярващ, понеже той няма търпение, се бързаме. Ама вие какво сега държите на планк? Така да станем до дискусия. Чета, какво мислите за тази книга, бре? Айде! Най-вече се насочих конкретно към православието след загуба на роднина. Така като утешение ми беше. И оттам постепенни леки крачки не е имало кой да ми покаже, но аз прохождайки, отивайки тук в този храм, говорейки с тия хора, научавах разни неща и така успях да достигна. Това са ме питали и друг път, какво е хубаво, нали, вярата, окей, добре звучи, ама каква е разликата в живота, то се променя. Промени се светогледа. Защо правим разни определени неща, защо се лишаваме от нещо, как да реагираме като придобиваме пък друго. Промениха се доста как виждам нещата около мен, как виждам нещата, които ми се случват, нещата, които аз трябва да направя. И защо, кое е моето защо, като се събудя, защо да направя всичко това. Християнството при мен беше един голям път, както и при тебе, към себеопознаването. Слава на Господ, че показва изваждане от мъките, дори когато не винаги му се молим, дори когато го забравяме, той пак намира път към нас от безкрайната си любов. Господ е смисъла на моя живот и въобще вярата като цяло. Пожелавам всичко най-добро на вярващите и въобще на хората, дори които не са вярващи, защото вярвам, че те един ден ще разберат, че този живот е нещо временно и все пак ще се замислят, че има нещо дори след това. Именно това смятам, че ще ги обърна към истината.